Здравейте, уважаеми зрители, и честита нова година! Вие сте с първото за 2024 година предаване Акценти на телевизия Телемедия. Докато обмислях с какво да започнем годината в нашото студио, реших то да бъде насочено към доброто у човека, към добротворството, да си говорим за това, което всеки, вярвам, носи в нас. Добрината, съпричастността, това да помагаме. И много бързо намерих отговор кой да поканя в студиото. Реших това да са едни хора, които направиха една акция сега по Коледа, но всъщност правят добрини целогодишно. И с тях да си говорим за всичко това, което ни заобикаля. Нуждата да помагаме и нуждата да ни помагат. Нуждата, която изпитваме всички ние, да бъдем добри хора. Гости в студиото, в първото ни предаване за тази година, са Анели Пино и Георги Янакиев. Благодаря ви, че споделяте днешната сряда с нас и с нашите зрители. Честита нова година! Благодарим и на вас, честита! Благодарим за поканата! Споменах, че една акция в последните дни на старата вече година, в която Добро сърце, една организация, която работи тук в Пазарджик, осигури храна, хранителни пакети за над 400 възрастни хора, не само от Пазарджик, но и в региона. Тя е отправната ни точка, но всъщност вие правите такива акции, не само свързани с продоволствените нужди на хората, целогодишно, вече няколко години. Тук специфичното е, че се обединихте две организации, ако мога да кажа така. За баба и дядо, една кампания, която стартира в хода на COVID-пандемията, когато започна COVID-пандемията, и Добро сърце, която също стартира, може би, тогава в тези месеци, когато всеки от нас имаше нужда от добра дума и подкреп. Да. Как се роди идеята първо да обедините двете кампании? Как избрахте каузата за тази Коледа? Така, първо да благодарим на вас, вашия екип и вашата медия, че винаги отразявате нашите деяния, за което сме ви благодарни, че по някакъв начин ние може да блеснем с нещо хубаво, да покажем на зрителите, на нашите подкрепатели, на дарителите, че ние наистина се стараем да направим нещо хубаво. И на въпроса ви, как така се обединихме, има една приказка, че ако движиш с трима глупака, неминуемо ти ще си четвъртия глупак. Ако се движиш с трима или четирима човека, които са с една обща цел, събитие, с една обща цел, развитие, нали, насока на действията, неминуемо вие ще постигнете по-голям успех. Това е основата, на която, нали, ние се базирахме и решихме да се обединим в едно, да постигнем по-добри резултати. И съответно ефектът беше неминуем. Как избрахте точно хранителни пакети да бъде вашата кампания сега, да осигурите храна? Ами, имайки на предвид колко лошо живеят много голяма част от нашето население, особено най-уязвимата част, възрастните хора, колко недостатъчни на база днешния стандарт са средствата, които получават като пенсия или без значение откъде, или подкрепа от роднини от някъде и така нататък, решихме, че това е най-подходящия начин да изразим подкрепа към тях. Но не това беше наистина най-важното за тях. За тях по-скоро беше по-важно това, че някой се е досетил за тях, че е отишъл да ги види, да ги посети, което наистина, нали, предизвикахме много сълзи от емоция, естествено в положителна насока в тяхните очи, и хората бяха много щастливи, не толкова колкото за храната, толкова колкото душевно удоволствие им доставихме с нашето посещение, с това да им обърнем 5 минутки внимание, да поговорим с тях и така по този начин да изразим нашата чест към тях. За това, чистата човещина в случая. Чистата човещина, точно така. Ако приемем, че 21 век живота ни е една война, да не забравяме, че това са ветераните, хората, които са оцеляли през всичките тия години, и ние, като на едни ветерани, най-малкото сме длъжни да им отдадем чест, да им помагаме с каквото можем, без значение дали те имат нужда. Съгласете се, че тялото човешко, щем не щем, то просто все по-умалмощено става, и да помогнеш на една баба, дали да качи стълбичка, дали да премине през улицата, дали да отстъпиш место в автобуса или каквото и да било, това е жест, който всеки един рано или късно, когато остарее от нас, ще го почувства чак тогава, когато наистина всъщност имаш нужда от това нещо.
Да, защото, както ние обичаме да казваме, ние ще станем на тяхното, те на нашото няма да се точно върнат. Точно така, много пъти ни го казаха и на нас по време на акцията, много баби и дядовци казаха, вие че да ви... Вие ще дойдете на нашата, ние на вашата, няма как да се върнем. Това бяха думите на много от тях. А как избрахте хората, на които да помогнете? Ами помогнаха ни всъщност по населените места, ни помогнаха кметствата и социални работници, които имат, всички познават хората на местно ниво, знаят тези, които са най-нуждаещи се, възрастни, самотни. И даже ни помогнаха с тяхното откриване, защото нали, в града горе-долу ние се познаваме, но все пак не знаем всички възрастни хора, които са в нужда, камо ли по селата. И повечето пъти обикаляхме или с кмет на населено място, или с социален работник, който директно знаеше в коя къща, коя баба се намира. А пък вече тяхните реакции бяха уникални. Те са супер... Не знаеха как да реагират. Не им се е случвало. Всъщност, на тях не им се беше случвало някой да дойде, да им почука на вратата, да ги извика по име и просто да дойде да им помогне. Да им даде една труба с основни продукти, нищо, да им отдели 10-15 минути, да ни разкажат за децата, за живота, за болките, за щастията. Ето това те най-много оцениха от всичко. Предполагам, че и вие сте били докоснати от тази реакция. Да, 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 да. Даже имаше много такива, ама какво ви дължим? Чакай, бабе, бабе, чакай да ти дам някакви парички. Не може да така. Защо? Ма как? Ма защо? Не можеха да повярват наистина, че някой просто може да отиде до тях е така. Не ни пускаха да си ходим от къщите. Просто хората имат нужда да говорят с някой. Някой да им обърне мъничко внимание, съвсем мъничко. Искам да ви кажа, че едно бомбонче да ти подадат, едно портокалче, бабите и дядовците буквално искаха да дадат нещо в замяна за това, че някой се е досетил за тях. Ние заедно плакахме с тях не веднъж и два пъти. Това е тяхната форма на благодарност. Да. Да. Седни баба тук, сложат възглавничка, седни, хванат те за ръката и 10-15 минути, чичо дете си, именно те познавам, откъде си, от добро сърце. Ама какво е това добро сърце? Ама нали, наистина да. Беше ми много интересно и на нас също да. Ни беше много интересно. И това са хора, които аз се надявам да видим отново, да имаме пак възможността да отидем при тях, пак да им помогнем, пак да ги видим, пак да си поговорим с тях. Дори да не е в кампания. Дори да не е в кампания, просто ето така. Разбира се, дори по път имаме, за Деброщица, примерно, да мина и да видя 2-3 баби, които съм запомнила и знам, че са самички в момента и нищо не е да им отделя 10-15 минути. Да дори мина да ги една баба на 90 и нещо години беше написала благодарствено писмо към всички нас. Да, да. Което чрез кмета нали, достигна до нас в последствие. Жената беше толкова въодушевена от това, че някой се е сетил за нея, че представете си на 90 да, да. Години с треперещи ръце. Това е най-красивото писмо, което някога съм чел. И най-емоционално. Абсолютно. И най-вкусните бомбони, и най-вкусните мандаринки. Всичко беше просто толкова емоционално, че всичките бяхме с една буца в гърлото при всяко едно посещение, при всяка една баба, при всеки ден. Всъщност тези хора като че ли най-много имат нужда точно внимание. Да, не толкова... те са сами. Най-лошото при тях не е глада, самотата. А най-готиното е, че ние, всеки един от нас и всички доброволци, които изявиха желание да дойдат с нас, ние винаги даваме възможност на всеки, нали, чрез постовете си, предизвикваме хората да дойдат да бъдат част от всичко това нещо, за да могат да го живеят и те. Най-готиното е, че имаше и малки дечица. Да. Това е важното. Точно така. Успяхме да им предадем урок житейски, който те самите после с такава радост разказваха после на бабите и на дядовците си, нали, визирам моите деца, защото аз ги включих, но и на самите доброволци, всеки си докара приятели, познати да помагат в склада, в разпространението на продуктите, на децата. Нали. Това изисква и много сериозна организация. Всъщност, да, как събрахте средствата, за да закупите тези продукти и въобще цялата организация как се случи? Ами, ние от миналата година, точно преди празниците, нашето сдружение вече беше факт. Направихме си банкова сметка, която доста улесни, нали, за разлика от досегашните инициативи, които сме поемали, доста улесни събирането на средствата в връзка с нашата кампания, която първа беше и за нас, нали, след като сме вече официално сдружение. Доста хора от всевъзможни краища на България и чужбина, нали, подпомогнаха ни чрез дарения. И съответно ние по най-бързия начин веднага сформирахме бригада, намерихме
от дарители пак хале, в което да, да направим цялата тази организация. Съответно екип, който веднага да отиде да пазарува. Помолихме в групата, нали, който има желание да дойде да помогне при самия пакетаж, нали, от предходни акции. Малко сме, така имаме опит. Вече опита и в организацията. Да, и всичко се случи просто като повода. Тук може би е момента да припомним на нашите зрители как въобще се роди идеята Добро сърце, как започнахте в началото, как се събрахте толкова много съмишленици. Той е основателя. Да. По същия начин, както и сега се случиха събитията, когато имаш желание нещо да се случи, то неименуемо се случва. Аз имах желание да помогна на някой в нужда. И тъй като спирайки хората по улиците, баби, възрастни, дядовци, питайки приятели за някого, ако познават някое по не толкова заможно семейство, което, нали, детенцето му има нужда от подарък, нали, всеки в квартала, в хода си, познава някой някъде, на който, нали, евентуално може да се помогне. Така и не успях да намеря такъв, а спирайки хората по улиците, те буквално даваха крачка назад, знайки, нали, в какви времена живеем, нали, колко е опасно, колко много измами има, не само телефонни, не само интернет, не само. И самите хора са много плахи и така подхождаха с резерва към всичко, което, нали, аз се опитвах да им помогна, да им кажа, че мога да им помогна. И в този ред на мисли аз просто не виждах как мога да помогна на тия хора. Като ги спирам по улиците, реших да направя в една пазарджишка група във Фейсбук един пост, който буквално за секунди събра толкова много лайкове и толкова много хора започнаха да се свързват с мен, защото той гласеше, че, нали, търса някой, на който мога да помогна. Съответно, на база този текст почнаха да ми пишат хората: ако намериш някой, нали, аз ще ти помогна и аз ще бъда част от това нещо. Моля ти се, пиши, от мен имаш тази подкрепа, от другия се включва с друга подкрепа, приятели, дори непознати. В един момент просто аз пишех с 30-40 човека и не знаех кой е, и реших, че разумният вариант е да ги съберем в една група и по-лесно да имаме контрол върху всяко нещо, защото, нали, идеята е да се проверят всички тия случаи, за които хората ми писаха. Отидахме, направихме няколко проверки на хората, които, нали, беха отчетени от групата, че са в нужда. И така полека-лека започнахме с първия, с втория, с третия, и ето вече сме факт, имаме над 5000 човека вече последователи и сме много горди с тях, с всеки един от тях. А активни ли са всички тези 5000 човека? Ами не мога да кажа, че всички те са активни, но много голям процент и са активни, и им благодаря от сърце за цялата подкрепа, защото тези хора, те са единици, нали, десетки, тези, които са постоянно насякъде с нас и във всичко, но никога не знаеш кой, кога и с какво може да помогне. И всъщност, благодарение на медиите и на тези неща, ние достигаме до повече и повече и повече хора, а достигайки до повече, такива процента от хора, които са готови винаги да помогнат, се увеличава пропорционално. И това ни носи все по-голям успех. А вие как успяхте да се включите в каузата? Кога разбрахте за нея? Как разбрахте? Аз за Добро сърце разбрах точно когато той направи този пост тогава. Още от самото начало. Тогава му се обадих по телефона. И, нали, му казах, че може да разчита. След това те бяха случаи в началото. Кой беше първият случай всъщност? Дядо Стоян. Дядо Стоян. Беше изгорела къщата. Дядо Стоян, не, аз за Дядо Стоян още не се бях включила. Имахме акции. На по-късен етап. Искам да ви кажа, че това момиче е герой. Искам да ви кажа, че разнасяше дърва с пълни шепи, барабар с всички мъже. Защото вие възстановите няколко къщи. Аз изпомням една история за две възрастни жени сестри. Да, ние на доста хора така сме се опитвали много, и сме помагали на много хора. Тези истории сме разказвали и в новините на телемедия. Да. И хората са били съпричастни към всичко това, което се случва, но е хубаво да припомним. Благодарение на всички фирми в града, които, нали, по някакъв начин правят жест към нас, било то дарение, било то отстъпка в материали и така нататък, ние с събраните средства винаги постигаме максимален резултат, за което, нали, им благодаря. И искам да ги поздравя за добрите дела, които винаги правят във връзка с нашите инициативи. Направихме доста ремонти, включително на баня, сменяхме дограми, сменяхме. И
И тези хора са точно тези, които всъщност наистина заставаха за нас. Защото ние сами по себе си сме малки, не можем да помогнем на много хора с личните си средства. Но толкова почнем от тези около нас, които знаем, че имат нужда. Да, да. И помогнем първо на хората от нашето обкръжение. И те постепенно нещата ще се увеличат като снежната топка. Точно, това е идеята и на нашата група. Опитваме се по-всячески да правим повече постове, да поддържаме хората. Да разпространим това, хора, което правим, нали, в повече групи. Да се включат повече хора, да ги направим част от всяка една акция, която поемаме като инициатива. И във всяка акция ги каним. Елате с нас. Бъдете с нас, нали, да разнасят с нас, да опаковат с нас. Да бъдат във всяко едно нещо. Дори ако не можеш да помогнеш материално, ти с работна ръка дори можеш да помогнеш. Може да дойдеш с нас, с транспорт да помогнеш, с всичко. Нямам представа как изглежда отстрани всичко, но повярвайте ми, една такава организация е свързана с много труд. Много движение. Само хора, които са участвали в нещо подобно, могат да знаят цената, която вие плащате. Не говоря за паричната цена, а за емоционалната, ето тези срещи, за които казахте, това, което преживявате, времето, което отделяте. Да. Защото в много пъти времето просто не ни достига. Направете си сами сметка, да, как 400 дома са посетени от 20 човека. Всеки един дом, който посетим... Но вие отделяте от вашето време, но вие всички сте и професионалисти, хора, които работят нещо и трябва да отделят време. За щастие намираме такова време, съчетаваме и правим всичко възможно винаги доброто да възтържествува на първо място. Може би тук е момента и за по една професионална визитка да се представите, за да добият нашите зрители представа, що за хора сте вие извън добротворството. Ами аз, например, се занимавам със строителство в чужбина, имам фирма, имам бригади, занимавам се с вътрешно строителство, от 10 години живея в чужбина. Последните 2 години се бях прибрал към България. Сега пак опитвам се да възобновя там нещата, защото тук по-трудно ми се получават нещата. И пътувам Англия, България. Докато мигна и съм на самолета, докато мигна и съм в Англия. И пак му стига времето. И все пак успяваме да намираме време, защото това нещо ни носи личностно удовлетворение. И повярвайте ми, всеки един, който е направил добро, после то става заразно и не може да спреш. Дори наскоро имахме случай, едното от момчета, които ни помагаше, той казва: Жорка, никога през живота си не съм изпитвал такова чувство на удоволствие. Искам, вика, от тук нататък, просто за всяка една мисия, за всяко едно нещо, което правите, искам да ми се обаждаш и да ме викаш. Да, то някак си просто чувстваш се пълноценен по този начин. За това приканваме всеки, който има възможност да дойде и да го усети и той. Нали, естествено, финансовата подкрепа от хората, които нямат тази възможност да го направят и нямат това време, е много ценна. Но всеки един, който дойде да го направи личностно, с физически да присъства на самото мероприятие, да го докосне. И до хората, на които помага. По друг начин после започва да вижда на нещата. Това е причината, нали, ние да го правим така от сърце и с любов всеки път. Вие да кажете няколко думи за себе си, как съчетавате? Ами, да, съчетавам, да. Аз много неща се занимавам. Семейен бизнес имаме с семейството ми от много дълги години. С езици сме нашето семейство, с преводи се занимаваме. Но винаги остава време. Когато човек иска да прави добро, винаги намира време. И да заразява другите около себе си. Абсолютно. Това е хубава зараза. Да, да, да. Такава зараза трябва да има навсякъде около нас. Кои са ви най-впечатляващите срещи? Срещите, които и случаите, които няма да забравите никога? Всяка една среща е уникална сама по себе си, без значение дали помагаш на възрастен човек, дали на човек, който има други нужди, дали е финансово неспособен, дали е инвалид, дали... Без значение, всяка една среща носи своята харизма и остава траен белег после, и то доста дълго време. Аз лично не мога да забравя нито една среща с нито един от случаите ни, защото съм се стремял, нали, да присъствам на всяка една, макар че имам пропуски поради професионални причини. Спомните ли си първото нещо, което направихте, когато решихте да помагате? Първият човек, на който помогна. Първият човек беше един много готин дядо, на който къщичката беше изгоряла, и той беше останал да живее
между две стени, които са останали от цялата къща, комшиите му бяха направили като покривче и така стенички от другите две страни. Той живееше на много сурови зимни условия. Вънка беше минус градусите. Дори имаме видеа в групата, на който му е интересно да ги види. Той живееше в страшни мъки и не можеше да ходи. Комшийката отстрани се грижеше до неговата къща за него. Кметицата на селото ни сигнализира за този случай и ние естествено веднага запалихме колата и отидахме да видим за какво става въпрос и с какво можем да помогнем. Този човек беше живял над 40 дни с счупена тазобедрена става в тези сурови зимни условия, не можейки да ходи. И спеше на легло, в което пружините бяха направили рани в краката му, тъй като той не може да седне на. Не може да легне всъщност по дължината на леглото, стоеше само е така на леглото и разчиташе на буквално на комшиците. Естествено, се проводихме в болница, направи са нужните изследвания, разбрало се състоянието и му се направи веднага операция и така благодарение на нас доста му се помогна. Е оцелял. Сега бяхме при него с Георги Панушев. Ходихме до неговата къща също да му занесем хранителни продукти. Чакаше ни отвънка, бодър, супер енергичен, без никакви проблеми с ходенето. Много усмихнат, записа тогава благодарствено видео, че благодарение на тях той изобщо ходи и изобщо е жив. Да, защото от това, което разказвате. В състоянието, в което са го намерили, нямаше да изкара дълго. А вашия случай? Спомняте ли си някой така по... Спомням си... Нещо, което така доста ме докосна, една баба. Къщата й беше последната в Дебрщица горе по едни баири. Изобщо не можех да стигна с колата. Трябваше да минем реката пеша догоре, да стигнем до нея. Бабата е инвалид и е на легло прикована. И нито може да става, нито да се обслужва, нито да се храни нищо. И нейната дъщеря всеки ден ходи при нея, за да й помага. И... така доста се разстрои жената, нали, каза, ако мога да стана, ще те гушна, нали, да ти благодаря. И тя всъщност даже нямаше възможността да отиде до ТЕЛК, за да си обнови документите, нали, но хора в такова състояние нямат и тая възможност изобщо да излязат от къщи. Та тя много ме докосна с това, че, нали, казваше, аз по-добре да си отида, защото заради мене моето момиче всеки божи ден минава той целият път до тук, за да може да дойде, да ме нахрани, да се погрижи за мен. Нали, тя супер изоставена се чувства там и се чувства в тежест, защото няма дъщеря и тя разчита само на нея. Е, такива хора са много, които са инвалиди, напълно неподвижни, приковани на легло и разчитат само на близките си. Тази баба от всички беше така най-в лошо състояние. С най-тежка история. Най-тежка история и просто самата среда на живот беше нечовешка. Георги, вие самия казахте, че от доста години сте в Англия. Има ли такива примери и там? Вероятно има. Разбира се, там има така? Страшно много бездомни хора, страшно много... Но и там, като и в България, има много организации, които им помагат и се грижат за тях. Нямам представа дали са, нали, естествено, на национално ниво или са доброволчески там, организации. Там, вероятно, социалната система е по-развита. Да. Тук доста по-късно започнах тези хора да се появяват официално, защото политиката държавната беше такава, че те да бъдат игнорирани години наред. Ако кажа, че няма такива хора, ще излъжа. Повярвайте, особено в Лондон, прескачат се дори. Но предполагам, че пък включването на толкова много хора, десетки, стотици, хиляди, казахте, 5000 човека са в групата, ви дава надежда, че нещата ще се подобрят. Защото ако 5000 човека помагат, това е огромна сила. Да. Вижте, аз съм повече от щастлив, че въобще някой, нали, се застъпва така за нас. За щастие ние можем да блеснем и да се гордеем с делата си. Живеем в 21 век, в който щуротията взима връх и сами сме свидетели как един глупак може за 24 часа да набере 1 милион последователи, а в същото време не се взимат под внимание добри дела от този тип, без значение дали е за баба и дядо, дали е за някой човек, който е в нужда и така нататък. Всъщност аз отправих покана и към Димитър Попов, тук трябва да кажа, който пък е инициатора, заедно с Александър Проданов. Те са били и гости в нашето
студио да разкажат кампанията за баба и дядо, но той предпочете да даде път на вас, защото в крайна сметка на последната кампания вие сте основните организатори. И така да се казва, действащи лица. Вие сте отнесли по-сериозната част от работата. И с двамата сме приятели, особено с Митко се познаваме от деца. И той, нали, познавайки го къв характер и човек е, естествено приехме неговата покана да го направим заедно. И неименуемо бях сигурен, че ще имаме успех, защото по същата причина споменах и одеве, че умните хора се съюзяват вместо да се разединяват. И бях сигурен, че ще постигнем някакъв успех, съюзявайки се и имайки обща цел. А говоряки в случая за това, че наистина доброто става лавинообразно и все повече около нас, няма как да не попитам какви цели си поставяте от тук насетне. Какво предстои да се случва? От тук насетне се надявам да имаме повече подкрепа от хората. Защото реално нашите случаи и начина по който можем да помогнем обикновено се базира на това с какво разполагаме. И ако нямаме дарители, то съответно ние нямаме мощта да направим. Имаме желанието, но не може да се справим физически и финансово с всички цели, които сме си поставили. Първото нещо, което предстои през тази година, е ремонта на едно жилище, на един от нашите случаи, в което в една стая са затворени хора, които реално нямат друг избор. Вече дори имаме ход на действие, но ще го отразим в групата в момента, в който вече, нали, имаме какво да покажем, че сме направили. Все пак се стремим да не ангажираме постоянно хората да четат всяка една наша акция. Да има просто ефект всяко едно нещо. И продължаваме напред. Има доста неща, за които разсъждаваме и мислим за напред. И най-вече, пак казвам, ние разчитаме на добротата на дарителите, защото чрез тях ние набираме средства и чрез тези средства се разполагаме и с възможностите си и обема, който бихме могли да поемем като... А как могат да се присъединят към вас и други хора, които искат да помагат и да станат част от вашата кампания? Значи, абсолютно цялата информация за групата, за нашите деяния, за всичко, което правим, е в нашата група Facebook Добро сърце Пазарджик. Всеки е добре дошъл да се присъедини. Тя е група от затворен тип. Не случайно, защото има много хора, които просто влизат вътре, пускат реклами, които не, да, злоупотребяват, не са свързани с нашата идея и цел на начин на развитие. И затова сме я направили от затворен тип. Но всеки ще бъде приет, всеки е добре дошъл да помогне, всеки е добре дошъл да бъде част от всяка една наша мисия, да включи децата си. Ние имаме, вчера станахме съдружник на Националната асоциация на доброволците в България. Имахме една среща, в която, нали, си стиснахме ръцете. Те първа предстоят много, много, много добри дела и чрез тях в бъдеще имаме доста така идеи за развитие. Искаме да включваме винаги повече и повече деца, да ангажираме училища, класове, да правим курсове обучителни, по спасителни операции. Просто отсякъде да ангажираме младото поколение, да мисли в положителна насока. Естествено, трагичните случаи няма да ги запознаваме с тях, защото те са малки, крехки и не е хубаво да им се предава, нали, такава енергия, но захранвайки ги от деца още, с тази идея, че трябва да помагат, трябва да знаят как да отреагират, карайки ги децата да не мислят за глупостите, от които сме заобиколени, те ще тръгнат по правилния път, а не по неправилния, който много от тях върват. Тук ми се иска да попитам, ставали ли сте жертви на опит за измама? Вас да ви измами някой, че има нужда от помощ и да злоупотреби с добрината ви? Ами аз лично не, но всички сме свидетели на ежедневните телефонни измамници и хората доста така неуверено. Страх ги е просто. Хората ги е страх. Аз го виждам във всеки един човек, на който има желание да му помогнеш. Той първо те приема като едва ли не като... Да, той те приема като едва ли не, че искаш да го измамиш с нещо. Без значение колко чисто сърдечно искаш да му помогнеш.
Аз лично не съм ставал жертва на никаква измама, но съм бил свидетел на хора, които са жертва. В моя случай, един от моите момчета си купи лаптоп от интернет-магазин, който въобще не съществува. Парите му изчезнаха и край. Говорим за... Хубаво доста... е, че поне с доброто никой не се опитва да злоупотреби. Да. Тъй като сме към финала на нашето предаване, да ви попитам какво си пожелавате и какво пожелавате на нашите зрители. Здраве. Това е най-важното. Следвайки съветите и благословиите на всички възрастни хора, защото техните мисли са най-чисти, повярвайте ми, и те са най-страдали и най-видяли всичко от живота. Тяхните мисли са да имате здраве, да имате щастие, късмет, не на последно място, и да бъдете заобиколени от най-близките си хора, защото самотата убива. Да. Вие се присъединявате към... Абсолютно. Да сме здрави, семействата ни да са здрави и да успяваме да помагаме на повече хора. Научихме си урока в края на предходната година. Нека тая година да продължаваме да правим добри дела и да продължаваме след така напред да творим добрина. Така е, ние ще споделим и банковата сметка, на която могат хората да превеждат пари, когато имате текуща кампания и трябва да се помага. Аз ви пожелавам да има все по-малко хора, които да се нуждаят от подкрепа. И тя да се изразява все по-често в това, просто да си поговорите с някой. Искам и си наистина хората да живеят по-спокойно и по-добре. Дано. Надявам се тази година да бъде такава. Година на повече спокойствие и тия бури, през които преминаваме през последните няколко години, да се успокоят. Да. И всички ние да се научим да обръщаме внимание на хората, които страдат и имат нужда от помощ и имат нужда от подкрепа. Така както го правят хората от добро сърце в Пазарджик, защото техните каузи са смислени и наистина предразполагат повече хора да могат да се включват в тях. Благодаря ви отново, че ни гостувахте. Аз уверявам нашите зрители, уверявам и вас, че ще продължим да следим дейността ви и да показваме добрите примери. Благодарим за подкрепата. Благодарим и ние за подкрепата. Благодаря ви и аз на вас, уважаеми зрители, че както винаги предпочетохте телемедии и предаването Акценти. До скоро!